Направих този ръб, който имаме тук отстрани и сега ще използвам този контур. Важно е да кажа в самото начало, ще го повторя и на по-късен етап. Когато използвам тази техника, за да взема първоначалния контур, трябва да знаете, че ако имате отворено асембли, в което този детайл участва, трябва изрично да го затворите, тъй като в момента, в който в процес на моделиране и отворени едновременно детайли и асембли, вие направите това, което аз ще направя, вие ще смените името и ще подмените детайла в асемблито, и ако след това направите хода да запишете асемблито, има вероятност детайла, който новия ще направя, да бъде детайл, който ще подмени основата. Така че нека да го кажа още един път. Проверявам дали има отворени други детайли. Нямам. И след като съм записал текущия, ще използвам командата Save As. Това ще бъде соколовител и нека да подменя само името. Само че не соколовител, а капак. Капак. Тук малко се получава с името проблем, но няма значение. Капака на сокоизтисквачката. Ще я покажа на изображение. Ето го изображението. Ще направя ето тази част. Съответно ще се върна ето тук и примерно ето този детайл. Ще го огледаме от тази гледна точка. Какво ще направя? Ще направя издигането. След това ще оформя ето тази зона. Ще я направя с един кръг. Ще направя shell и ще направя ето тези отрязвания. В интерес на истината вътре има и някои ръбове, ще ги нарека, които играят ролята на ограничители на центрофугата. Самите елементи, които имахме, са ето тези, боталото, този декоративен капак, който затваря да го наречем в транспортен или в търговски вид, затваря формата, а в процес на експлоатация се обръща и се използва като съд, в който се поставят нарязаните плодове и зеленчуци. Така че тук имам някаква схема на уреда, ще мога да го използвам на някакъв по-късен етап. Така че сега ще имам записано. Какво правя? Ми примахвам абсолютно всички елементи, които се намират в дървото на фьючерсите. Маркирам ги, използвам Delete. Сега тук ще ви покажа нещо важно, което обаче ви съветвам да не го използвате по начина, по който аз ще го използвам. Може да включвате, да изключвате опции. Включена е опцията, изтрийте подчинените и Chilled Futures, т.е. онези елементи, които са получени от първите елементи, които сме използвали. Тук ще добавя и опцията да изтрие и Absorbed Futures, т.е. и онези елементи, които по някакъв начин са свързани с формите. По принцип, ако беше само тази опция, ще изтрие фьючерите и ще останат скиците. Сега би трябвало да изтрие повечето неща без никакъв проблем. И ми остана ето този елемент, имам Boss Extrude. Какво е важно да кажем сега за сокоизтисквачката или за елемента, който искам да направя? Визуално, ако погледнем, сега ще го направя със стойност около 100 мм, ето тази височина. Фактически ще трябва да го измерим, ако го правим в действителност. Ще използвам този детайл на по-късен етап, за да го сглобя с моите детайли, които съм създал до сега. Така че единственото, което ще направя, няма да променям нищо в скетча и ще направя промяна само в Boss Extrude, като отново ще използвам ето тук, където съм задал стойност 20, ще направя 100 мм, мога да го напиша и от клавиатурата. Това ми е горната част. Следващата стъпка, която имам, е да направя този елемент, който е ето тук горе. Сега ще ви го покажа на изображението. Ето този елемент, като съобразявам, че
тук в края ще трябва да останат едни 5-6 мм, в които този капак да може да, да легне върху повърхността. Така че първото нещо, което ще направя, е да отида в тази повърхност и да си създам една нова скица. Т.е. посочвам, стартирам ето от тук нов скетч, не edit скетч, а само скетч. Завъртам към себе си тази повърхност и си избирам да изчертая окръжност. Когато изчертая окръжността, ще направя ето тази ситуация, при която ще стигна на около 5-6 мм от стената. И ще оразмеря тази окръжност, като виждам, че около 130 мм ще добър размер за тази окръжност. След това ще приложа Future Extruded Boss. Като повдигането ще го съобразя визуално в този момент, някъде около 15 мм, ако имах възможност да замеря тази височина. Щях да го направя. Другото нещо, което ще погледна, е имам някакво скостяване, което в случая ще избера да направя чрез драфт. Съответно ще задам 45 мм. Много е визуално, вижда се, че съм прекалил. Ще избера 30. Ще огледам нещата как изглеждат. Оставям с впечатлението, че трябва да го направя на 10 мм височина и с 30 мисля, че като 10 мм. Така, вече нещата изглеждат по-добре. Следващото нещо, което ще направя, е да направя закръгление на горния ръб, ето този ръб и съответно ето тук. Като този, тук можем да кажем, че това закръгление е в рамките на около 3 мм, докато ето тук говорим за около 1 мм. Така че тук ще хвана този ръб, ще стартирам филет, а няма да е 10 мм, ще задам стойност 3 мм. Сега обаче, понеже е избран от предходния път Variable, сега искам също така да обърнете внимание. Сега ще се поправят нещата. Да, 3 е добре. Тук ще трябва да остане някакво, даже предпочитам да го направя 2 мм. Мисля, че визуално ще бъде добре. Така. Съгласявам се. Ето тук ще направя съвсем малък филет с размер 1. И в крайна сметка ми остана ето този ръб, където предполагам, че тук разстоянието между тези елементи е около 2-3 мм, напълно достатъчен за това, което ще правя. Сега да не забравяме, че освен това нещо имаме и ето това тяло. Сега, понеже аз не съм вземал размерите на моя канал и съответно буталото, което направих, беше за друга сухоизтисвачка, така че аз сега ще се възползвам от това, което съм правил предходния път с буталото и ще го използвам също него. Но преди да отида към използването на буталото, ще трябва да направя да използвам Shell, като ще премахна ето тази част от формата и ще получа черупката, която имам. Т.е. преди да направя ето тук каквото и да било свързано с отвор или създаване на някакви други елементи, ще приложа Shell-а, тъй като от тук нататък вече всички елементи, които ще правя, ще бъдат създавани с тяхната дебелина. В тази връзка какво мога да направя? Ами най-лесно е да отида и да си отворя. Ето сега ще кажа отвори този прозорец, натискайки буквата R, ще отворя моя детайл. Сега тук има една, да я наречем, тънкост, която мога да използвам. Спомняте се, че имахме лофт, имахме в горната част и в долната част. Ще я видя коя е скицата между двата. Сега това е долната част.
А, мисля, че това е горната част, която размерих. Защо отварям тази скица? Ами защото ще се опитам да се изхитря да я използвам. Как ще я използвам? Ами ще си взема размерите и ще ви покажа как може да направите едно прехвърляне на елементи. Какво е обаче, какъв е обаче проблема? Проблема е, че първо ориентацията на този контур може да бъде неправилен. И другото нещо, което може да се случи, е част от мейтовете и част от размерите да не се прехвърлят. Поради тази причина ще маркирам всичко, ще отида в ето тук в Edit и ще използвам Copy. След като съм приключил с копирането, оставям си скицата отворена и ето тук се връщам в моя капак. След това заставам тук горе, казвам му, че искам да правя скица. Обръщам към себе си тази повърхност в стартиран режим на скица и казвам Ctrl V или отивам в Edit Paste. Ето Ctrl V го имам като команда. Сега какъв е проблема ми? Основният проблем е, че скицата ми не е правилно ориентирана. Поради тази причина аз ще трябва да направя някои неща свързани с промяната на тази скица, за да мога да използвам. И тук ще ви покажа няколко неща, които имаме като инструменти в пресъздаването на скици. Какво е важно да кажем? Тази точка, която имам, ще трябва да се занесе в ето тази точка, нулевата. Въпреки, че тя може да бъде и на друго място, но аз в момента няма да бъда толкова коректен. Но преди да отидем в тази посока, да кажем няколко важни неща. Контура ми е направен основно от дъги, при които имаме няколко елемента, които е важно да казваме, че биха могли да окажат влияние в последствие при използването на командите, които ще използвам. Примерно командите се намират в, ето тук в Move Entities. Съответно имам Move, Copy, Rotate, Scale и Stretch. Като Scale и Stretch може да се приемат като подобни команди. При Scale промяната е в, грубо казано, по двете оси, а при Stretch може да правите промяна само по една от осите. В случая аз ще използвам основно Move и Rotate. Преди обаче да ги приложа тези команди, ще кажа следното нещо. Понеже имам някакъв Mirror, имам ето този радиус. Сега обръщам внимание, че тук имам вертикалност. Тази вертикалност аз ще я премахна. Второ, забелязвам, че ето тук имам вертикалност, което означава, че тази точка и ето тази точка са вертикални. Това обаче не ми пречи да си извикам, примерно, Centerline и да направя, извинявам се, изключих я, да направя една линия. В момента тя пак ще застане с вертикалност. Аз ще премахна този mate, relation, извинявам се, mate-ови са при друга команда. Другото нещо е тази линия, проверявам дали не е с някакъв вид relation. Тук имам зададено вертикалност на ето този център с ето този център и някаква друга точка. Ще изтрия отново тази вертикалност и ще си направя още една осева линия, на която също ще премахна този вид relation. Ще кажа, че тази осева линия, ето тази малката и ето тази, първо са колиниални. После ще кажа тези трите както са хванати, плюс ето тази, ще кажа, че са успоредни. Тази линия и ето тази ще кажа, че са перпендикулярни. Въвеждам тези мейтове, за да ми може в последствие при завъртането на фигурата да мога да съм сигурен, че размерите, които имам, ще се запазят.
Така, сега тук има един такъв момент. Тук ще се опитам да хвана средата, за да не се разпилеят. Ще използвам точка. Ще кажа на тази линия ще я посоча и ще отида в нейната среда. Другия вариант е да сложа точката върху линията, да хвана точката и линията, да кажа отиди в middle. След това ще хвана тази точка и вертикалната в случая. И ще кажа make coincident, т.е. не middle point, а съвпадение. По този начин, вече ако започна да въртя или да променям някакви размери, ето вижте, сега нещата как се случват, не се разпада контура ми. Така, имам го този елемент и какво ще направя? Ще си избера, ето от тук, Rotate Entities. При Rotate Entities, в случая аз ще избера всички елементи. Извинявам се, тук това е поинта, около който ще става въртенето. В случая при мен, ето тук ще отида и ще кажа, примерно въртенето искам да бъде около ето тази точка. След това, това са Entities to Rotate. Добре, нека да ги изтрием и ще се опитам да ги захвана всичките. След като съм ги хванал, тук ще избира центъра на ротацията. Няма значение, нека да е някаква характерна точка и ето тук ще задам градусите. В случая бих могъл да предположа в каква посока. Ще започна да задавам стойности. Виждам, че това е правилната посока. Тогава тук ще напиша 90. Не 920, а 90 градуса. И казвам ОК. След като съм приключил с завъртането и все още контура ми остава ОК, ще направя следващата стъпка да преместя самия контур. Сега, тъй като съм сигурен, че всичко е наред, мога да хвана директно и да кажа на тази точка да отиде ето тук и тя щеше да повлече всички елементи със себе си, тъй като контура ми е правилно уразмерен и всички елементи, които имам, са изключително коректно предоставени. Но искам да ви покажа как работи командата. Заграждам целият контур. Тук е много важно да изберете целият контур. И имам Start Point. Посочвам, да кажем, ето тази точка. И следващата ми точка е в нулевата. Само че обърнете внимание, че само го местя. Сега нарочно няма да го поставя в нулевата точка, тъй като не бях пуснат от програмата и ще направя нещо друго. Първото нещо, което ще направя е да кажа, че тази линия е хоризонтална. Тъй като при завъртането се получи някаква грешка, но след това хващам нулевата точка, т.е. ето е нулевата, двете точки ги хващам и казвам coincident. В момента, в който извърших тези действия, всичко е ОК. Следващото нещо, което ще направя, е да хвана този контур, тъй като този контур е равен на размера на буталото. А знаете, че там имаше някаква малка хлабина, така че аз първо ще направя тази конструкция. Тя става или чрез използване на отметка for construction, ето тук, или когато ви се появи прозорчето. Ето това прозорче. Ръбовете, които са плътни, да бъдат към, да ми преминат към осева линия. Правя го това нещо, за да запазя този контур в наличност. И следващата ми стъпка е да направя offset. Сега някой ще ме попита, защо не направих scale. Ами не съм сигурен дали с scale бих могъл да постигна тази хлабина, която ми е необходима. Така че това, което направих, е гаранция за някаква сигурност, че контура ми е първо е верен, тъй като го завъртях. Второто, този офсет ми гарантира, че тук ще имам наистина хлабина 1 мм. И на всеки следващ етап аз ще мога да се върна, ако имам необходимостта да го променя. И да не забравяме, че това ще бъде контура, с който ще създам вътрешната част на мястото за поставяне на буталото. Така, нека да се върна обаче в скетч на Piston. След като всичко ми е ОК, излизам от скицата, ще запазя за всеки случай буталото. На по-късен етап, когато ми е необходимо, ще го използвам. Сега имам този контур.
ще изрежа в този shell, ще изрежа вътрешния отвор на, да го наречем, пътя в или тялото, в което се поставя буталото. Ще избера опция Up to Next. По принцип тук имаме множество опции. Защо използвам Up to Next? Ами, бих могъл да използвам и блин 10 мм, но установих, че използвайки винаги Up to Next, ми гарантира, че ако направя някаква промяна на размерите, било то на shell, които могат да бъдат много малки или много големи, е по-добре, отколкото, примерно, да кажа, направи ми блин 3 мм или 10. Да, някой ще каже, аз с 10 мм няма да имам проблем. Да, наистина няма да имате проблем при промяна на шела, но аз винаги използвам, когато имам такова рязане, up to next. Тоест да ми изреже до следващата повърхност. Ето го този отвор, който получих. Следващата стъпка, която ще направя, е да създам самото тяло, в което се намира буталото по време на работа. А то ще стане последния начин. Ще си стартирам нова скица и ще си хвана ето този контур отново. Ще му направя конвертиране. След това ще го хвана и ще му направя офсет навън с размер 3 мм. Това е достатъчно, за да оформя дебелината на самото тяло. Следващата стъпка е да направя едно повдигане, т.е. ще използвам Future, Extruded Cut, само да преценим колко е високо, може да кажем, че някъде към 50-60 мм, аз ще използвам нагоре 50 мм, ще го напиша на ръка, но понеже имам нужда и надолу, ще включа опцията Direction Tool. Сега има един тънък момент тук, че можех да направя само Thin Future, да стартирам Thin Future, без да правя втори контур. Аз обаче винаги съм предпочитал да си направя контура с offset и така нататък. Може да използвате и Thin Future, за да създадете, но тогава трябва да имате само единия контур, който създадохме. В случая ще използвам Direction Tool и в Direction Tool ще създам материал, само не забравям, че имам дебелина 3 мм, да кажем, в случая ще задам отново стойност някаква, нека да бъде около 50 мм. Дълбочината ще се получи обаче 47 заради това, че скицата ми се намира в горната част. И ето го моя капак. Сега тук ще остане на по-късен етап да се направят някои елементи от соколовителя, т.е. ръбчата контур под формата на ръб, който ще ми помогне да затворя с този капак соколовителя. Сега какво е важно да направим още? Ами бихме могли да пробием ето този отвор и ето този отвор. Сега случаят е важно като позициониране как ще го направим, тъй като след това трябва да пробием отвор за ето този бутон, който е свързан с ето този елемент, и фактически натискането на този бутон, който е свързан някъде тук, е поставен на панта, фактически тук премества този елемент навътре и позволява разглобяването на този капак. Съответно на същото място се намира ето този бутон в тялото, което аз ще направя на по-късен етап, когато започна асемблирането. Така че тези елементи са ми необходими, за да изградя точното място. В случая бих могъл да използвам някакъв елемент, който да съобразя. Примерно няма да го поставя на абсолютно същото място, но не е проблем в случая, мога да го преместя. Бих могъл да използвам да кажем някой от плейновите, да кажем фронт плейн, и да прорежа от него. Сега има един важен момент, който винаги трябва да коментираме. Това е момента, в който ако поставя моя елемент, с който режа инструмента или скетча, в тази равнина ще се получи леко деформиране ето тук.
Ако държа много да получа коректен елемент, би трябвало някъде тук да се направи една равнина близо до повърхността, като съответно как би трябвало да постъпя. Ами би трябвало да направя ето тук някакъв ръб. Сега бих могъл да покажа как се работи с 3D Sketch, как мога да го използвам, за да създам моята равнина и съответно да направя допирателна към ето тази дъга. Ще го покажа, ще стартирам 3D Sketch. Ето възможността да използвате 3D Sketch. Когато стартирате 3D Sketch, вече не ви пита за равнина, а вие работите някъде в пространството. В случая аз ще се използвам на Central Line. Ще я хвана за ето този ръб и съответно ще я закача за този ръб. В случая обърнете внимание, даже тук не успях да го закача. Ще използвам ето тази команда. В момента ръбът ми е закачен върху повърхността. За да го направя вертикален, ще мога да използвам единствено ето тези елементи, трите, които са along X, along Y, along Z, т.е. по Y, т.е. успоред на X, Y, Z. И ще кажа стани успоред на Y. Следващата стъпка е да укажа някакво разстояние от този ръб до този елемент. В случай имам този ръб, който сега е визуален, но по принцип това е пресечната точка между тази дъга и тази дъга при направата на контура, така че бих могъл да размеря и да приема, че лесно бих могъл да намеря на да кажем ето тези 30 мм и по този начин правилно дефинирах този 3D скетч. По-нататък ще ви предложа други интерпретации за използване на този елемент. Така че сега ще използвам ето тази ост и ще отида в Insert Reference Geometry Plane. Тя ще мине през тази повърхност, като ще използвам за Second ето тази повърхност и ще кажа тангента. Като по този начин си гарантирам, че тази линия, която в последствие обръщайки към себе си повърхността, ще забележите, че нулевата ви точка, сега ще я визуализирам, ето е нулевата ви точка, това е origin point, се намира ето тук, но мога да се съобразя с ето тази 3D скица. На по-късен етап аз ще скрия и плейна, и тази скица, като в момента ще стартирам в плейн нова скица, и ще създам този детайл, с който ще трябва да прорежа. По същия начин, на по-късен етап, мога да направя ето това прорязване за този отвор, където излезе част от соколовителя или ще се покаже този чучур, за да работи. Ще създам една линия и една дъга, съответно ще ги разположа по някакъв начин, по който ще ми позволи на по-късен етап, ако е необходимо. Ето, линията е хоризонтална. Създаваме една дъга с някаква кривина. Съответно ще направя закръгления, използвайки ето тази команда. Сега, понеже размерът е много голям и съответно не ми позволява да направя това закръгление. Но може би преди да направя закръглението, нека да го размеря. Казвам, че това е с размер около 36 мм. Ще задам и този радиус в случая. Ако искам да ми има по-голяма изпъкнулост, трябва да задам по-малък размер. Т.е. ако задам 40, ще се получи по-голяма изпъкнулост. Другото важно нещо, да уразмеря мястото на този бутон. Примерно, сега казвам, че е на 5 мм. И следващото нещо, което трябва да направя, е отново да кажа, че тази точка, която сега в момента закачих в средата на хоризонталната линия, съвпада с ето тази. По този начин правилно размерих. И следващата ми стъпка е да направя филет. С размера, който избрах. Съответно задавам и въпроса дали искам да
направя филет и съответно да разваля връзката между middle point и така нататък. В случая го приложих два пъти. Ще направя... само че трябва да приключа за скетча. Extruded Cut. И съответно, сега ще ви покажа другата опция, пък ще използвам опцията Up to Surface, като съответно ще покажа ето тази вътрешната част, като по този начин ще си гарантирам пък отново винаги прорязването ми да бъде с тази стойност. Сега, още един тънък момент, създадох само единия елемент от тази страна. Нека да скрия скетча и плейна, за да не се виждат на по-късен етап. Само за секунда. Да, хайд. Така. Понеже ще ми трябва същия елемент и от другата страна, няма да правя скица, а ще използвам следния трик. Ще използвам front plane, ще посоча фьючера cut extrude и ще стартирам mirror. Като по този начин си гарантирам еднаквост на двата елемента, съответно и посоката, в която са изградени, тъй като те не са изградени един срещу друг, имат лек ъгъл, т.е. плейн, ако го вземем и посочим фронт плейн и запитаме какъв е ъгъла между тях, той ще ни каже, че имаме 3 градуса ъгъл между двете повърхности, т.е. този плейн леко е завъртян към фронт плейна. Така. Това беше създаването на детайл с помощта на, т.е. използването на една и съща скица. Като в случая какво направих, ако си спомняте, аз използвах директно същата скица и тук сега се сещам за нещо, което малко е грешно. Какво е грешното? Ами този контур ми беше малко по-малък, отколкото ми беше необходим. Ще кажа, че размерите, които трябва да променя, са свързани с това, че тук трябва да бъде 180, т.е. това трябва да стане 90. Съответно, това ще стане чрез промяна на някои от елементите или чрез използване на конвертиране на този ръб. Ето така. Конвертира всички елементи. Съответно, сега ще се върна обратно и ще направя един офсет, за да постигна тези 3 мм, т.е. 6 мм. Аз директно ще задам офсет 3 мм. Тук. И ги имам съответно. Сега обаче обърнете внимание, тъй като промених този ръб с този, колко неща ще, грубо казвам, ще изгърмят. Първо изгърмя ето този филет. Ще трябва да го оправя. Загубил си е ръба. И ако обърнете внимание, когато посочите Misset Edge, той ви показва кой е този Misset Edge. Следващата стъпка, ето този скетч изгърмя, тъй като при създаването му аз първо размерих, направих едно хващане, т.е. ето този елемент трябва да го откача и съответно да премахна ето този, само че трябва да хвана ето тук и наново да кажа, че този ръб и този съвпадат, съответно този тук ето долу. Оразмерявам между тях отново на 30 мм и 3D скетчът е ОК, но плейна ми изгърмя. Изгърмя ми защо? Защото един от елементите изчезна. Ето този, това лице го няма. Посочвам го отново. След това имам проблем в екструда, свързане с грешни елементи. Ето примерно, понеже имам едно изчезване на, т.е. направих подмяна на ръба. И сега ще оразмеря отново. Така.
понякога се налага да се правят тези неща. А сега да видим друго нещо, което само ще трябва да изглежда от скетча. Кът екструда ми също се повреди. Проблема с повредата е, че ми изчезна up to surface и ще трябва да отида ето тук и отново да посоча up to surface. Този подход за редактиране е важен. Важното е да проследите, че започвам промяната или редактирането отгоре надолу по дървото. В случая аз знаех какво ще се повреди, но когато вие правите вашите детайли, в началото няма да сте наясно какво трябва да направите. Така че това е свързано с направата на детайл с използване на скица. Следващото нещо, което искам да ви покажа, сега ще запиша детайла си, е свързано с някои елементи, които имаме в самия SolidWorks и да кажем кой как работи и какви неща може да ни свърши по време на работа. Така че ще започна от скетч и ще повторя някои от нещата, които казах в предходните лекции, но днес ще ви обърна отново внимание и ще внеса допълнителна информация. В скетч се намират всички инструменти, които са ни необходими, за да създадем свой контур. А казахме, че в SolidWorks няма как да създадете 3D елемент или 3D Future без да имате създадена скица. Трябва да имате поне една скица. Да, има възможност да копирате дадена скица многократно. Имате възможност да използвате една скица също многократно. Може да използвате ръбове от предходни форми, но най-малкото в един детайл на SolidWorks трябва да имате най-малко една скица. В тази връзка казваме как става стартирането, отново припомням, или чрез бутона Sketch, натискайки го, тогава ще бъдете попитани за повърхност, спрямо която започва скетча. Когато скетча е, когато правите в самото начало първата си скица и детайла ви още не е започнат, то тогава ще използвам някои от стандартните скици, стандартните повърхности, които имаме Front, Top, Right, Plane. И съответно, ако натисна тук, ще бъда попитан къде, на коя повърхност ще създам своята скица. Мога и да стартирам по друг начин, да посоча някаква повърхност и да посоча скетч. Т.е. когато посочвам някои от плейновите, виждате, че се появява това контекстно меню, което ми позволява да обърна към себе си плейна или повърхността, да отида към някаква селекция, да покажа или да скрия съответния помощен елемент или да стартирам скица. Когато стартирам скицата, в него имам няколко основни елементи. Това са линия, която има два типа, плътна линия и осева линия, която осевата линия може да бъде права, може да бъде дъга, може да бъде окръжност. Съответно, може да стартирате и midpoint line, понякога е полезно, но основно линия и central line. Следващата опция е Circle, който може да бъде създаден по две точки в случая. Център и радиус. Съответно, първо посочваме центъра, след това изтегляме радиуса и оформяме окръжността. Или пък можем да го създадем по три точки, като посочваме някакви допирателни или части от съществуващи скици, ръбове и така нататък. Следващия елемент е Spline. За сега не сме правили нищо с Plan, но отново ще повторя думите си от, мисля, че от втората лекция. По принцип с Plan могат да се правят доста сложни криви. Основният проблем през Plan е, че е много труден за контролиране. А когато не може да го контролираме, означава, че скиците ни ще остават недобре уразмерени, което означава, че на някакъв по-късен етап, ако се наложи да направим някакви промени или да създадем някаква сигурност, че контура е точно такъв, какъвто искаме, би могло да ни затрудни. Така че казвам, че работата с Spline е интересен, може да се правят доста сложни неща. Въпросът е, че ще трябва сами да инвестирате време и усилия, за да разберете как се контролира Spline. Контролира се,
научава се и човек може да го използва много адекватно. Съответно имаме правоъгълник, като в правоъгълник имаме няколко типа правоъгълници. В зависимост от този, който сме избрали по подразбиране, при мен е Center, Rectangle with Center, т.е. да създам правоъгълник с първо създавайки точка и единия от върховете на диагоналите, но може да използвате две точки, т.е. долен, ляв или т.е. ляв, горен, долен, десен, срещу положен и така нататък. Съответно може да създадете завъртян правоъгълник по три точки, завъртян правоъгълник отново по три точки, но първо посочвайки центъра, или може да създадете паралелограм или успоредник, който не е с прави ъгли, т.е. не е правоъгълник, а е успоредник. Така че понякога ще имате нужда, отново се създава с задаването на три точки. Друг елемент, който много често използваме, това е създаването на дъга. Тя може да бъде създадена по три начина. Дъга чрез задаване на център и начална и крайна точка. Тангенциална дъга, т.е. имаме първа и втора точка, като първата се закачва към някакъв съществуващ линейен елемент, който може да бъде линия или дъга и съответно добавя автоматично тангенциалност. И дъга по три точки. Аз обикновено работя през повечето време по три точки, но всеки един от вас ще си хареса. Създаване на елипса, частична елипса, съответно задава се центъра на елипсата, единия фокус, другия фокус и съответно посоката, в която ще се развие двата размера на по-големия и по-малкия размер на елипсата. Фактически елипсата е вид сплайн, така че колкото по-малко използвате сплайн и толкова и по-малко използвайте елипса, съответно частична елипса, парабола, коничен елемент и така нататък. Следващото нещо е създаване на слотове. Много често в машиностроението се налага да се правят такива слотове. Използват се преди всичко при сглобяването на два детайла с помощта на болт и гайка и създаване на удобство за компенсиране на грешки от размерните вериги. Съответно, слота може да бъде прав и създаден по два начина, или може да бъде под дъга, тъй като има елементи и слотове, които се използват. Така че или ще откриете, или няма да откриете за какво ви трябва. Полигона е създаване на равностранен правилен геометричен обект, който започва от три точки и може да стигне до няколко десетки, т.е. тук по подразбиране шестостен, като шестостена се използва основно за глави на болтове. След това имаме Sketch Fillet и съответно под като възможност за опция е Chamfer, т.е. създаване на закръгление или на отсичане, много често използвани в машиностроението като формообразуващи елементи. Chamfer и Fillet ги имат и като 3D команди. Точка. Какво мога да кажа за използването на точка? Ползваме доста често. Видяхте и днес, когато ви показвах как завързах две от линиите една към друга. В едната точката я поставих в центъра, а другата след това казах на точката, че лежи пък на другата линия, която беше перпендикулярна. Като по този начин захванах двата елемента един към друг и съответно с наличните релейшени, които имах зададени и размерите, моята фигура при използване на командата не се промени. Trim Entities и съответно Extend Entities. Trim Entities е за отрязване на излишни настърчащи елементи, ще ги наречем, а Extend Entities е възможност да удължаване на дъги и линии до съществуващи дъги и линии, като по този начин осигуряваме свързване на елементите в определени случаи. Примерно ако сте имали Mirror, понякога не става с дърпане на точките. Convert Entities е възможност да конвертирате ръбове.
Също така имате възможност, ако създадете някаква повърхност, да извадите в тази повърхност Interest Section Curve. Т.е. всички налични ръбове могат да бъдат конвертирани с помощта на някаква повърхност, примерно Plane, който сте създали. Offset Entities, възможност за създаване на контур, който копира характеристиката на съществуващ контур, но се отмества на равно разстояние. Грубо казано, ако трябва да построите път, правите криволичеща линия и след това правите offset и се получава коректно отместване на втория контур. Ако се опитате да го правите с графичните елементи, които познаваме, линия и тъга, ще трябва да пресмятате разликите между контурите. Примерно, ако имате линия, там е лесно, ще зададете примерно отместването, кажем 10 мм, но ако имате две дъги и имате малка дъга към голяма дъга, това означава, че ще трябва да добавите, примерно, ако имате 3 мм радиус малка дъга и нарастваща след това дъга, която ще стане 13 мм, т.е. ще трябва да изчислявате всеки един елемент или да задавате relation между елементите. След това имаме Offset on Surface. Това е някаква повърхност, за да направим офсет на самия surface. Получава се 3D скетч в пространството. Може да бъде използван, но на мен не ми се е налагало, мога да кажа, за около 20-ти години, в които работя с този продукт, ми се е налагало един или два пъти да използвам този метод и той е бил в строго специфични случаи, когато са се правили основно лиарски форми, които няма как да се получат с стандартните примитиви. Така че съществува като опция, полезен е, но много кратко, рядко използван. Следващото е Mirror Entities. Навидяхте го, направи го при завъртането на отворите. Винаги, когато имате еднакви елементи, които са огледални, е хубаво да използвате Mirror. Било то Mirror, който е в скетча, Mirror в пространството. След това имаме Linear Sketch Pattern, които са няколко типа. Може би трябва да стартирам скица, за да ми стане активно и да създам някакъв елемент, за да погледнем какви елементи има тук в този бутон. Имаме линеен и Circle Pattern, като съответно ни позволява да създаваме матрици, които могат да бъдат кръгове, примерно трябва да направим лекотящи отвори по окръжност или пък да направим вентилационни отвори в някакъв детайл, които са съответно пробити в някаква схема. Тук имаме Display Delayed Relation, показване, скриване на relation и добавяне на relation, но тези неща са включени на автоматичен режим. Имаме Repair Sketch, възстановяване скици, Quick Snap Filter, Rapid Sketch. Това са опции, които ги има в някои продукти и винаги са казвали, примерно в CATIA го има този метод. Примерно започвате да чертаете една линия и след това започвате да обръщате между линия, дъга и така нататък. Т.е. рисувате контура и след това го размерявате. Като Quick Snap е свързан с закачване за елементи, понякога също може да бъде полезен. Shared Sketch контури, това са споделени контури, които може да използвате, които са съществуващи, които сте начертали преди това. Да се върна към Move Entities. Накратко, Move Entities може да местите, като хванете примерно тази окръжност по този начин, но може да местите и чрез използване на Move Entities, показах ви как става. Само трябва да знаете, че когато използвате Move Entities, Copy, Rotate, Scale и така нататък, дори да закарате точката ето тук, тя няма да се закачи. Тоест, при Move Entities
Вие ще я занесете тук, но тя няма да се закачи и ще ни бъде необходимо отново да хванете точката и изрично да й кажете, че трябва да се закачи към, примерно, Origin Point. Отнася се за всички тези елементи. Казах, местене на елементи, копиране на елементи, ротация на елементи и така нататък. Ще забележите, това ще се наложи да го използвате в много редки случаи. И само да погледнем в, мисля, че беше в Insert. Така, не. Значи трябва да в Tools. Само момент. Аха, да, ето ги. Сега в Tools имате всички Sketch Entities, които могат да съществуват в продукта. Ще видите, че имаме линии, всички от тези неща, които коментирахме. Отново имаме Circle, Arch, елипса и така нататък. Тук може да откриете някои допълнителни елементи. Примерно текст може да бъде използван, за да върху някакъв детайл да изпишете някакъв надпис, който може да бъде или отрязан, т.е. да бъде с кът, или да бъде с екструд надписа. Какво е важно да знаете за надписа? Примерно, сега няма да ползвам този елемент, ще си направя една дъга. Ето по три точки. Какво е важно? Важното е дъгата, която ще използвам, да не е с плътна линия, да бъде с осева линия. Затова я обръщам. Следващото нещо, сега хубаво е да уразмерите. Бихте могли да кажете, че тази точка и ето тази точка примерно са вертикални. Да дадете размери, но аз няма да го правя. След това ще си стартирам. Мога да си хвана линията, мога да не я хвана, но да кажем няма да хвана линията. Когато не я хвана, текста ми, който ще се получи, ще започне от нулевата точка. И нека да напиша текст. И ето вижте тук, той се получи. Какво мога да задам? Освен текст, мога да направя да бъде bold, мога да му кажа да бъде italic и мога да го завъртя. Сега, всеки един от тези елементи трябва да бъде използван внимателно. Сега тук ротацията, която беше зададена с 30 градуса, ще я премахна, като премахна тези тагове, да ги наречем. Съответно, надписа може да бъде наляво или надясно. Мога, но е задължително да го селектирам, да премахна този елемент. Съответно, ляво-дясно. Ако искам обаче текста ми да се разположи върху кривата, посочвам кривата и посочвам ето така кривата. След това мога да кажа да бъде на центъра. Ако имам нужда да увелича размера на текста, отивам в ето тази опция, натискам Use Document Fonts, кликвам върху Fonts и мога да задавам стойности. По подразбиране всички текстове, които се изписват, са с някакъв размер, в случая 3,5. Ако знам колко ми е голям елемента, примерно мога да направя този елемент, да кажем 12 пункта. Само още малко ще се опитам да работя с това. Да кажем 12 не ми хареса много. Мога да задам обаче и points. Съответно, нека да бъде 20. Съответно, мога да добавя някакъв елемент. Примерно, в момента, в който текста ми започва да става по-голям от линията, започват да изчезват символи, като по този начин текст online for presentation. Така, виждате, текста отиде в края и оставащият текст изчезна. Един от вариантите е да променя размера на линията или да променя шрифта, като съответно във всеки един елемент, всеки един момент бих могъл да виждам дали още елементи ми липсват, но примерно ще премахна for и така. Понякога ще имаме нужда текста ми да бъде отдолу. Ще имам нужда да бъде обратно. И така нататък, и така нататък. Изписано от ляво надясно, надясно ляво. Сега трябва да бъдете внимателни с тези неща, защото този текст вече имам линията. Тя е осева.
бих могъл да направя някакъв фичър, да кажем, в случая мога да направя само екструд, това може да бъде част от някакъв детайл и мога да си направя някакъв 3D надпис. Така, толкова за тези елементи. Освен тях имам и Sketch Tools. Виждате, част от тях ги коментирахме. По принцип, когато искате да разберете как работи даден елемент, само за секунда. Така че, така работи в Sketch, ето тук текст. Точно такъв надпис ми се е налагало да правя, но също много рядко ми се е налагало. Ако е необходимо, вече може да работите и с самата линия. Какво е важно да знаете, че когато влезете и започнете да редактирате дъгата, автоматично ще окажете влияние върху надписа. Съответно, ако е необходимо да бъде подравнен, примерно може да изберете да кажете, че това е, тези три елемента са хоризонтални и надписа ви се премести и промени. Но ще имате нужда да го контролирате чрез използване на методите, които познаваме. Сега ще се върна в